Вече видяхте естрадната легенда Васил Найденов като почетен гост на Филип Киркоров. Това, което обаче няма как да видите другаде, освен в папараци, са здравните неволи на Васко дни преди концерта. Ето ги и тях. Папараците отново са последите на един наш, а и всенароден любимец – Васил Найденов. Откриваме го в района на дома му, или по-точно на домовете му. От неотдавна той е собственик и на апартамента в съседство. Легендарният изпълнител е и с нов морковен цвят на косата, но не това ни притеснява, защото той винаги е в крак с актуалните тенденции, а влизането му в аптеката. Надяваме се да няма проблем със здравето. Купува си необходимото, но ние вече сме на штрек, защото се насочва към съседната поликлиника. На регистратурата Васко се интересува от консултация с невролог. Качва се на втория етаж за преглед. Стискаме палци, всичко да е наред. Васко май не може да стиска палци или поне не палеца на дясната си ръка, който забелязваме след излизането му от поликлиниката, че е превързан. Казано честно, май всичко му е наред и въпросният палец не му пречи да говори по телефона, обикаляйки района. Така е, телефон все ни свързва, но и телефон ни дели. Разбираме, че очаква някого. Непрестанно се взира в часовника си, но този някой май закъснява. Знаем, че Васил Найденов много държи на акуратността и закъснението го прави нетърпелив. Но докато крачи напрегнато, малко момиченце го разпознава и иска да се снима с него. Найденов няма нищо против. Отново крачи и се вглежда в балкона си, на който се веят току-що проснати бели чершафи. Следва нова обиколка, при която Васко е пресрещнат от още един невръстен фен. Момчето дори носи подарък за Найденов, а той е трогнат и щастлив от жеста и го дарява с автограф и потупване зад врата. Но и с поучителен разговор, от което лицето на мълчугана грее в усмивка. Най-накрая търпението на Васко е възнаградено и срещата му е осъществена. Качва се в джип, каран от дама. Проследяваме дългия им маршрут. Жената пали цигара, докато изчаква на светофарите, а Васко не спира да говори и на нея, но и по телефона, докато тя мълчаливо пуши. Дългият им път ги отвежда до складова база в краен квартал. Певецът оглежда дълго и прецизно антикварни мебели, вероятно за втория си дом. И още по-дълго разговаря с момчето от склада, на което обяснява какво точно търси и защо нищо не е по вкуса му. Отново поемат по дългия път към дома. Двамата с дамата се прибират у Васко, явно за да направят разбор на събитията и да набележат нов план на действие. Васко, ще стискаме палци, вместо теб следващия път сделката да е изгодна.